Господин Бранимиров всяка година започва с надежда за представителният отбор на Поморие. Деликатна е малко ситуацията, въпреки че живнахте в края на есенния дял. Все още отбора трябва да настоява да се стабилизира и запази мястото си. Да. Ами да, това е така. Това е самия факт. Четири отбора сме с еднакъв брой точки и попадаме в зоната на изпадащите все още. Така че целта пред отбора за настоящия полусезон ще бъде наистина да продължим това стабилно състояние, което показваме в края на предния полусезон и да излезем веднъж завинаги от тази зона на изпадащите. А когато това се случи, вече тогава пък може да говорим за нещо повече. Дават ли надежда добрите игри, най-вече, че почнахте да имате резултати в края на миналата година? Разбира се, да. Това е обнадеждаващо. Приятно е, когато побеждава отбора. По този начин се гради увереността и в момчетата, и в нашия, и в тренерския щаб, в ръководството. Смятам така, че това е правилният път. Самия факт, че съхраняваме така по-голяма част от отбора, означава, че ние вярваме в тези момчета и в този състав, който е. И продължаваме напред заедно да работим за бъдещите успехи. Кои са до момента сигурните напускащи и съответно нови попълнения? На 100% сигурни напускащи това са Диан Лозев, който напусна още в края на предния полусезон. Христо Лемперов напусна в посока Дунав-Русе, сигурен напускащ, и Кирил Георгиев. Това са тримата сигурни напускащи от нашия отбор. Нови попълнения. За момента сме се договорили с вратар Мартин Темелиев, който сме привлекли на този етап. И две момчета ще дадем шанс от юношеския отбор на Поморие да започнат подготовка с нас. Ще тренират в по-голямата част от подготвителния период и в зависимост от представянето им може да им се даде шанс също да играят и за бъдеще. Един футболист пристига на проби от Пирин Гоце Делчев, това е Александър Георгиев, на постцентрален защитник. Общо взето това е. Какво включва програмата и ще го има ли отново турнира Поморие Къп? Турнира Поморие Къп, за съжаление, няма да го има тази година. Програмата включва, планирани са 8 приятелски матча, така да кажем, с мога да спомена дори някои от отборите, с Черноморец Балчик, с ЦСКА 1948, с Зопол. Контролна среща с отбора на Загорец, от Нова Загора имаме. И последна проверка преди началото на сезон, т.е. предпоследна за нас, е срещу отбора на Черно море във Варна. Тук ли ще се води основно подготовката? Да, основно подготовката ще бъде тук в Поморие, на този стадион, на този терен, и лагери не се предвиждат за сега. Ще има ли контрола, в която да представите отбора за предстоящия пролетен полусезон? Последна контрола ще бъде срещу отбора на Загорец Нова Загора. Тя ще бъде на 17 февруари. И може да направим представяне, но предвид на това, че още не е ясно на 100% къде през втория полусезон ще играем мачовете, има голяма вероятност това да е в Несебър. Мерси.